бяха поканени всички парламентарни групи. Госпожо председател, вземам процедура по начина на водене. По начина на водене, не искаме да направим, разбира се, изказвания, реплики по... Това е нов текст. Гласувахме вече, господин Попов. Това е, уважаема госпожо председател. Току-що беше направен предложение за нов текст в предложения законопроект. Той не е бил обсъждан, не е дебатиран. Ние спряхме дебата до предложението на Валери Симеонов до новия текст и сега следва да го продължим. Това е изцяло нов текст с различни доводи, кои различни изказвания до този момент. Затова моля, дайте на възможност на залата, на колегите да се изкажат по това предложение. То е допълнително и съвсем има корена разлика от сега съществуващото. Или пропуски. Така че е редно да допуснете, няма да ви охапем. Не, няма да ни охапите. Имаше достатъчно време за изказване. Гласувахме процедура по приключване на дебата. Имахте възможност да дойдете и да обсъдим какво се случва в моя кабинет, всички парламентарни групи.